Гастритите са друга много честа причина за посещение в гастроентерологичните кабинети, както и кабинетите на общопрактикуващите лекари. Какво представлява гастрита? Гастрита е възпаление на лигавицата на стомаха. Като то може да бъде остро възпаление и хронично възпаление, обикновено делението е 2-3 седмици. Най-честите оплаквания при острите гастрити, това са гаденето по връщането, болката в стомаха. При хроничните също има тези оплаквания, но те са по... болките са по-изразени и може да има понякога и нетипичната болка, киселини, парене в горната част на стомаха, един дискомфорт, който не може да се опише по някакъв особен начин и турмози пациента във времето. Кои са най-честите причини за заболяванията? Това са различни външни дразнители, особено за острите, т.е. храни, инфекции с различни бактерии, вируси, натравенията, включително и с алкохол, отново с храни и с медикаменти. Към хроничните гастрити най-честата причина е инфекцията с хеликобактер пилори, която е много честа, особено в нашата страна. Обикновено заразяването става в млада възраст и с течение на времето си седи в пациента, докато в някакъв момент не започне да прави проблеми и не се стигне до откриването й. Инфекцията с хеликобактер пилори първоначално протича като остра реакция, т.е. един остър гастрит с гадене, повръщане и дискомфорт, и постепенно вече преминава към едно по... Или период на без оплаквания, или периодични оплаквания от дискомфорт и болки. Към причините за гастритите, освен изброените, държа да отбележа, че честа причина е и стреса, като това може да бъде и психоемоционален стрес, и физически, в хода на някакво друго по-сериозно заболяване или оперативна намеса някаква, тогава страда самото хранене на стомаха и може да се получи едно такова възпаление, както и дефекти, язвени дефекти. Хроничният гастрит, освен изброените причини, има една особена подформа, която е хроничният трофичен гастрит, като негова най-честа причина е една автоимунна реакция на организма към клетките на стомаха и често това заболяване се съпровожда с пернициозна анемия. При самото заболяване, освен провеждане на другите изследвания, може да се наложи провеждане на изследване на антитела, за да се уточни диагнозата и има по-специфично лечение. При хроничния гастрит, освен типичните оплаквания с болка и дискомфорт, с напредването на заболяването и с промените в лигавицата се стига до едно намаляване на секрецията на солна киселина и едно нарушено усвояване на хранителните на храната. След поставяне на диагнозата, уточняваме с пациента поведението, като едно от първите неща, които уточняваме, е промяната в режима на хранене. Тоест, задължително пациента трябва да избягва дразнещи храни, като пикантни, люти, кафе, пържени храни, голяма част от мазните храни, голяма част от суровите плодове и зеленчуци, поне временно трябва да бъдат премахнати от менюто, особено зелени салати, ябълки сурови, пациента може да яде печена ябълка. По такива драстични дразнещи храни, пак казвам, поне временно, нека да бъдат намалени, а пък след време, след възстановяване на лигавицата, след лечение, след диета,
постепенно нека пациента да започне да се захранва и да си връща нормалния режим на хранене. Ако, разбира се, нормалния режим на хранене не е всеки ден да яде дразнещи пържени храни. Хубаво е да си избягват газираните напитки, защото те също са дразнещи. Много сладките храни също дразнят стомаха и предизвикват оплаквания.